Да, айде, снимам. Нема сърце, Тука нема, бе, нема. Айде, снимам. Айде. А удари го, бе. Айде, бе, айде. Ето. Удари го, с колко си го искаш. Айде, бе, че свърши видеото, бе. Удари го, бе. Ето ги там са. Коля, какво правим сега? Удари, Марко каже, Той няма сърце, бе. Той има сърце да пее. Той от моите. Мога да пее сръбски песни, да пее хубави песни. Но той не... Той какво сърце има да пее? Колко аз мога да се бием, той толкова му удари телевизора. Колко аз мога да се бием? Ти колко пъти ме вижда да се бием? Той толкова много ще удари телевизора. Ето. А удари телевизора. Ето. Аз не с ваши спомени. Айде. Айде, че свърши, бе. чупа. Китката, бе, китката ще чупа, бе. Айде, имаме 34-32 секунди, давай. Ако обърнем обратно, ще е по-лесно. Гогара, бе. Стой! 20 секунди. Кажи. Се ръгаме, свързваме двое. Най-този това се изгъл. Бе, за какво се пазиш, бе? Гога, 10 секунди има. 10 секунди видео. Стриго, бе. Стриго, слушаш. Да.